Пуканка. Ей, това е човека, който мрази огледалата. Защо съществува това нещо? Не искам да ме гледа никой. Не ме гледай! Не ме гледай! Знам, че има много хора задни. Аре, спря ме гледай, гъс. А ето го човека, който много мрази земята. Аре, бе, защо е създадена тази пукната земя? Не може ли просто да летим? Ще да бъде по-добре. Мама му еба. А ето го човека, който е вампир. Ей, бате, няма нищо тук за жертви, тук всичко. Цялата планета на човеците. Ева си тъпата планета на човеците, бе, бате. Моля, останете, аре, слушайте два човека и ги ухапем. Аре, пием се кръв, бе. Аре! А ето човека, който супер много мрази камъни. Аре, бате, защо са дадени тия блокути? Какво нищо не прави? Там замърсяват и има пространство. Така се замята. Даже не искам да виждам тия стъпи камъни. Искам това всичко лучи да ми скрап. А ето човека, който супер много мрази кофите за буклук. Мали, за какво са ги сложили тия кофи, да мисля, ще ги изкърта. Ще ги хвана и ще ги изкърта. Да си ги хвърляме буклуците на земята. Земята, значи колко много е голяма. Имаме още милион, имаме безкрай планети, на всички могат да живеем. Ето го човек. Намериха планета, която има още кислород. А ето го човека, който супер много мрази дървета. Бате, за какво сложим тия тъпи дървета? Кое? За какво са? Винищо само за тъпа украса. Коя? Какво парилерства по тях? Ако, брате, искам да стана милионер. Мама му. Защо са сложили тия кръсталати дървета? Виж колко е скучно, взимат място. Айде малко ги управете, бе. А ето човека, който супер много мрази пощалонските кутии. Мале, що да ги сложили тия пощалонски кутии? На времето беше по-добре. На времето, бате, там има си врата, слагат ги на вратата от едни такива, дето в едни вратички. А сега създадоха таките пощалонски кутии. Ето човека, който супер много мрази някой, който супер много мрази огледалото да го гледа. Стой, бе, баце, да не те щупа. Бе, малумник! Казах ли ти, бе? Преди да ме гледаш. Ето човека, който супер много мрази тениски. Бате, не знам, защо сложим тия блокути. По-добре и така да ги махнем. По-добре. И така да ги махнем. Не да ми се виждат плочките, какво ще кажете? Ей така, бе, да жените са зададени сутиени пък. Да се ги носят навън. Махай, гачи тъпнята. Ето човека, който... Антон, а ти слагаш ли ги на пауза? Да. Я.